на общинската администрация по изпълнение решенията на Общински съвет Елхово за периода ноември 2023 година, юни 2024 година. Вносител господин Гендов, кмет на община Елхово. 5. Дейността на Общински съвет Елхово и на неговите комисии за периода ноември 2023 година и юни месец 2024 година. 6. Предложение относно утвърждаване на самостоятелни паралелки под минималния брой ученици по наредба за финансирането на институциите в системата на предучилищно и училищно образование за учебната 2024-2025 година. Вносител господин Гендов, кмет на община Елхово. 7. Предложение относно одобряване на споразумение за партньорство между общините Елхово и Болярово във връзка с подготовката и изпълнението на проектиране и изграждане на територията на община Елхово на компостираща инсталация за разделно събиране зелени или биоразградими отпадъци, генерирани от община Елхово и община Болярово, включително осигуряване на необходимото оборудване на съоръжения и техника за разделно събиране на зелени и биоразградими отпадъци. По процедура чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ номер BG 16 FFPR 002-2.003 мерки за изграждане, разширяване и изграждане на общински регионални системи за разделно събиране и рециклиране биоразградими отпадъци. По приоритет отпадъци на програма Околна среда 2021-2027 година. Вносител господин Гендов, кмет на община Елхово. 8. Предложение относно безвъзмездно предоставяне на част от недвижими имоти частна общинска собственост, намиращи се в град Елхово на улица Търговска номер 63 на политическа партия Възраждане. Вносител господин Гендов, кмет на община Елхово. 9. Предложение относно определение на пазарни цени за продажба на недвижими имоти частна общинска собственост. Вносител господин Гендов, кмет на община Елхово. 10. Предложение относно отдаване под наем на пасища, мери и ливади в публична общинска собственост за срок от една календарна година на основание член 37, алинея 13 от закона. Вносител господин Гендов, кмет на община Елхово. 11. Предложение относно отпускане на еднократни социални помощи и награди на граждани от общината. Вносител заместник председателя на Постоянната комисия по социална политика и обществени дейности господин Атанасов. 12. Разни. Благодаря и колеги. Давам думата за предложение и разискване по така предоставения дневен ред за днешната сесия. Ако нямате предложение, форум от 13 общински съветника, който е за така предложения проект на дневен ред. 14. Двама, тук 4 няма 13. Да, правилно. Аз 3 пъти ги говорих, значи много слабо на това. 13 общински съветника. Да. Който е за така предложения дневен ред, моля да гласуват. Гласували 13 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Колеги, преминаваме към разглеждане на предложенията от дневния ред. Първа точка от дневния ред е информация за изменение на сборния бюджет на община Елхово за първото 6-месечие на 2024 година. Вносител господин Гендов, кмет на общината. Заповядайте, господин Гендов. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, в изпълнение на разпоредбите на член 137 алинея 2 от Закона за публични финанси и член 33 алинея 2 от наредба номер 10 на Общински съвет Елхово, представя на вашето внимание информация за текущо изпълнение на сборния бюджет на общината и на сметките за средства от Европейски съюз за първото 6-месечие 2024 година. Сборният бюджет на община Елхово за 2024 година е приет с решение 3855 протокол номер 5 от 19.2.2024 година в размер на 28 милиона 443 хиляди лева, в това число държавни дейности
16 милиона 965 и местни дейности 11 милиона 477 хиляди. Към 30.06 бюджета е в размер на 30 милиона 415 хиляди, в това число държавни дейности 18 милиона 853 и местни дейности 11 561. За първото 6-месечие е реализирано увеличение спрямо първоначалния приетия бюджет с 1 971 хиляди. През периода 01 до 30.06.24 година са настъпили следните промени в плана на сборния бюджет на база писма на Министерството на финансите, получени трансфери и дарения. Обща субсидия централния бюджет, параграф 31 е 769, други целеви трансфери 128 хиляди, други целеви трансфери от централния бюджет, параграф 31 323 хиляди, възстановените трансфери от централния бюджет от 26, получени трансфери 918 хиляди, трансферни програми и временна заетост 37 лева, предоставените трансфери между бюджетни и сметки за средства на Европейския съюз 68 346 лева. Друго финансиране, отчислена от община Болярово 11 674 лева, заповеди за постъпили дарения 38 350 лева. Отчетът за касовото изпълнение на сборния бюджет на община Елхово към 30.06 е в размер на 12 милиона 117 хиляди или 39,84, около 40% от годишния план. Отзади са описани държавните дейности, приходна част, взаимоотношения с централен бюджет, трансфери между бюджетните сметки, трансфери между бюджети и сметки за средства от Европейския съюз. Разходната част е описана по-надолу. По функция разходна част, там е описано също. Местни дейности, приходна част е описано. Данък недвижими имоти. Събираемостта на данъка върху превозни средства, описано като цифри. Постъпилите средства от данък при придобиване на имущество по дарение на възмезден начин за 24 година. Общински такси, неданъчни приходи, възстановени заеми има описани друго. Ако имате въпроси, готови да отговаряме. Благодаря, господин председател. Благодаря на всички вас. И аз ви благодаря. Колеги, това предложение е разгледано в Комисията по общинска собственост. Давам думата на господин Овчаров за становище. На общински бюджет. Общински бюджет. На свое заседание комисията гледа еднакви с 4 гласа за подкрепа доклада. Това е господин. Благодаря, господин Овчаров. Колеги, имате думата за мнения, въпроси? Това е отчет. Да разбирам, че няма. Предлагам. Обявявам процедура на гласуване. Кворум 13 общински съветника. Който е за, моля да гласува. 13 за, против няма, въздържали се няма, приемат. Колеги, преминаваме към втора точка от дневния ред. Актуализация на сборния бюджет на община Елхово за 2024 година. Давам думата на господин Генов. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам на вашето внимание актуализация на сборния бюджет на община Елхово за 2024 година. На 9 април 2024 година в община Елхово е изключила договор с Министерството на труда и социалната политика по инвестиция и модернизация на дългосрочна грижа към националния план за възстановяване и устойчивост за изпълнение на одобрено проектно предложение за реформиране на съществуващ дом за стари хора Чернозем, община Елхово. Дейности, заложени по проекта, са изграждане на нов дом за стари хора на територията на град Елхово, авторски надзор, строителен надзор, доставка на оборудване и обзавеждане. Стойността на инвестициите е 1 373 хиляди. Община Елхово сключи договор за съвместна дейност с фонд социална закрила за закупуване на нов неупотребен автомобил за нуждите на домашен социален патронаж в град Елхово.
Стойността на договора е 43 270 лева, от които 34 616 са от фонда, а общината участва с 8654 лева. Надолу е описано капиталов обект основен ремонт на улица Лом в участъка от улица Стамболийска до улица Читалджа. Преходен обект на планирана стоеност на 724, от които целява субсидия за капиталови разходи 594 и приходи от продажба на нефинансови активи 130 хиляди лева. На изпълнителя е наложена корекция за забава в срока на изпълнение в размер 24, от които следва да бъдат отразени. Неусвоените средства са в размер общо на 71 805 лева, които предлагаме да бъдат включени за обект благоустрояване на югоизточна входна пътна артерия на град Елхово. Надолу е описано възложено е проектиране на обект благоустрояване на югоизточната входна артерия на град Елхово. Сумата е описана 248 хиляди лева, планирана стоеност на обекта. За нуждите на общинска администрация предлагаме закупуването на 7 броя компютърна конфигурация на стоеност 7350 лева за обезпечаване. Същественото тук е за обезпечаване на текуща издръжка във връзка с необходимостта от възлагане на правни услуги, както и за заплащане на държавна такса за подаване на взаимна жалба по търговско дело е необходимо завишение в размер от 80 хиляди лева. Средства ще бъдат осигурени от планирания резерв за местни дейности в общински бюджет. В дейности, други дейности на икономиката е планиран капиталов обект, оценка съответствието на инвестиционни проекти и осъществяването на строителен надзор. Необходимо е според характеристиката на обектите средствата да бъдат насочени към съответните дейности, там по-надолу са описани обекти. Възложено е проектиране на обекти, изместени в воден пресичащ град Елхово, улица Александър Вълец, улица Търговска, това е в края на града, до енергото. Средствата следва да бъдат отразени в намаление на поверените средства за разработване на програми и проекти. Относно дейности на обекта приют за безопасни кучета са издадени и предписания от областна дирекция по безопасност на храните за констатиране несъответствие на ветеринарно-санитарните изисквания. Срокът на тяхното изпълнение е 03.10.24 година, поради това е необходимо осигуряване на средства за извършване на текущ ремонт на помещенията и издръжка в размер на 49 380. Средствата ще бъдат осигурени от планирания резерв за местни дейности. За вътрешно измазване на детския център са необходими 12 000 лева. Средствата ще бъдат осигурени чрез компенсирана промяна от местни дейности детски градини. По-надолу имате обещание на други обекти, за етнографския археологически музей е описано. Ако имате въпроси, благодаря ви, господин председател, благодаря на вас. И аз ви благодаря, господин Георгиев. Предложението, колеги, е разгледано в две комисии. Общински бюджет и общинска собственост. Давам думата на господин Овчаров за становище на комисията по общински бюджет. На свое заседание комисията се запозна с проектите, които се разгледа, с съгласно за един въздържал се, подкрепя така направената докладна. На самото обсъждане обаче имаше въпрос към директорката на училището и аз предполагах, че ние ще видим тук за да дадем отговор на въпроса защо махаме там тематицата. Господин Загоров зададе въпроса. Така че мисля, че тя трябва да бъде тук. Иначе 3 гласа за и 2 гласа въздържал се, подкрепяме отново казваме да приема. Благодаря, господин Овчаров. Давам думата на господин Загоров за становище на комисията по общинска собственост. На свое редовно заседание комисията гледа доклад акта, подкрепя отсъстващи 4 гласа за и 1 въздържал се, подкрепя доклад. Госпожо Митрова. Ако обичате, поканете директора на училището. Колеги, имате думата за мнения, въпроси. Този проект, който е за входната част на града от изток, а не от юго-изток.
Разбрах, че някой от комисиите ви отгледат. Нашата комисия, да. Ние може ли да го видим? Общинска собственост е тук е проект, да. Дайте го, колеги. Сега не вземе, дамата ще показва проект. Направо е тук. Е тук ще го сложим, предполагам, ще се вижда от всички. Или там. Е там на стола. Господин Върмон, да е там на стола. Не. Така, служи го, подпри го на това. От госпожа Генчов. Господин Точев няма да може да го вижда само. Да, го е видял. Озеленяване на целия остров. Най-долу в дясно е. С пилони, 3 пилона и знака на Елфо долу дясно се вижда където. Да. Той се запълни. Или ще го Да. отдолу. Подземен казаха, че Заповядайте да е използвам бързо. подземен трябва да след. И двете улици, едната глуха, се дава достъп до последния имот долу. Не мога да виждам. Ще бъдем по-близо. Митков. За цветъл. Да, ето сега снимате постоянно. Тъй, колеги, други въпроси? Ала Елфо. Беше много скъпа. Ти нямаш инфлация. Колеги, ако нямате други въпроси, да дадем госпожо Чипова. Да, имам въпрос към нея, нали? Колегите от общински съветници имат въпрос към вас, да изясним да дадете отговор на поставените въпроси. Заповядайте, господин Загор. Ако може да ни дадете малко повече информация, защо за сметка на 10 броя климатици са включили часове изток, западна ориентация и целият ден греят. Ще махаме 10 климатика да правим ремонт на 4 стаи с тези проекти, които се играят. Това е логика. Да, основен фактор за решението за промяна е това, че имаме проблем, но точно в тези стаи проблем с електрическата инсталация, която разбира се от години сградата е доста стара, разбира се правени са ремонти по електрическата инсталация, но няма как да всичко да бъде направено изцяло. Точно този проблем в тези инсталацията доведе до редица проблеми през миналата учебна година. В тези стаи имаше период, в който липсваше захранване. Това доведе до изгаряне на мултимедии, проектор, мисля, че някъде беше на стойност около 600 лева, който след това нямаше как да предявим искане за гаранция, защото всичко си е при нас. И това вече довежда до проблем с осигуряване на безопасността на учениците в училище. От преходния остатък, който от миналата година има суми, които са заложени за ремонт на инсталацията, но тя може в случая трябваше да стане с полагане на външни кабел-канали. Няма как да положим нови кабели отвън да бъдат тези кабели. Говорят изцяло ръководени от осигуряване на безопасността на учениците в училище. Следващия фактор е, че училище Паисий Хилендарски е част от цялостната национална концепция за изграждане на училищна STEAM среда, която включва оборудване за високотехнологични стаи, плюс изцяло завеждане на 2 STEAM кабинета. Оборудването на тези високотехнологични стаи, които са с проблем с елзахранването, за всяка една стая е предвиден интерактивен дисплей 75-инчов, графични таблети, широкоъгълна камера и лаптопи и всичко това за всичките стаи е на обща стойност около 50 000 лева. Председателът ситуация за елзахранването, да сложим това ново оборудване, води до предпоставка за неправилното му
Да, съгласна съм напълно, че промяната в климатичните условия налага ползването на климатици, но все пак учебната година в училище е разположена в месеци, в които повече имаме нужда от отопление, отколкото от охлаждане. И отчитайки факта, нали, че от септември месец все пак температурите би следвало да падат и затова това доведе до решението ни. Също така, в края на миналата учебна година по предложение на колеги от среден курс се въведе кабинетно обучение, с което колегите искат желанието им да осигурят качествено обучение и то в една среда, която е привлекателна за учениците. И това вече доведе до желанието на ремонт на сайтите, по техен дизайн. Всичко си е просто сме се го решавали с колегите, всичко е за доброто на резултата и пак казвам, водещото беше осигуряване на едно от основните предназначения на училището е да осигурим безопасността на учениците. Затова да, просто нямаше как да направим. Благодаря, госпожо Кичукова. Други въпроси? Създаването на добри благоприятни условия на учене без климатици, колкото и да е бойдеса на стаята и да има каквито и техники вътре, ще бъдат. Значи не може септември месец до октомври месец, до май месец е горещо. Вие да лишите тези деца от тези климатици за ремонт на инсталация на 4 стаи, ето общината с тази актуализация по 180 хиляди лева вали от резервата да ги пръсне по различни проекти. Спокойно може да се иска едно, ако има касите, което да е направено да се знае каква стоеност ще става този ремонт, да се изкара допълнително 10, 12, 13, 15 хиляди лева финансирано, да се остане климатици. Това е не е нужно, това е задължително да го има вече. Както виждате, не знам дали се запознат с точката, но всяка една институция нагоре иска климатици. Един климатик, два климатика, три климатика да слага постоянно. Не виждам логика да лишим децата от една нормална климатична среда в стаята, да ги боядисаме. Просто няма логика. Да, това казва съгласно съм с това, но все пак учебната година при нас е в месеци, в които повече трябва да залагаме на отопление. Разбира се, тези нали, в следващата учебна година ще бъдат поетапно залагани и тези климатици все пак не обезпечават на 100% цялото училище. Да разбираме ли, че като приоритетно си решили да направите ремонт на стаите? Да. Заради логичните стаи, заради интернет. Няма как да полагаме такава скъпа техника в една устаряла среда. Разбирам, да. Други въпроси, колеги, към госпожа Кичукова? Да разбирам, че няма. Благодаря ви, госпожа Кичукова. Ако имате ангажименти, може да се тръгвате и на вас. Живи и здрави. Колеги? Други въпроси, благодаря. Като стана въпрос за климатици, в детска градина на 6 години, че там сега не е имало климатици? Не. Въобще? Въобще. За премината на родителите, Тази връзка, направено ли е някакви проучвания в други детски градини, ясли там какво дали там нямат нужда от, ако имат климатици, в някаква актуализация? За територията на общината говори. Разбира се, аз не говоря за България. Да. Питам. В града, а и в селата, където има. Градина не има навсякъде свет. Няма да има проблеми с постигането на оптималната температура, т.е. има метод на климатик. Е въпроси с каква мощност и дали осигурява нужната среда. За какво стана въпрос сега. Молбата ми да се провери при другите детски градини ясли дали нещата са изрядни по отношение на нормална среда. Да, слушам. Преди няколко години, не знам дали си спомняте, имаше едно предложение да се закупят бързо. Наистина няма горе детската градина. Обаче тогава излезаха, не знам дали директорите общинска администрация, че има обрушение от родителите, че не искали да имат климатици вътре. Децата ще ли да настиват.
Такова обсъждане стана. Все пак някаква определена температура по нормативна. Съгласен съм, това беше идеята, нали, като цяло. Сега вече няма такова положение, най-вероятно. Да, доколкото имам аз информация и са провели анкета между всички родители в целодневна детска градина Надежда и от някъде против родители са имало, от всички са имало 4 родители, които не били съгласни да се поставят климатици. Винаги има Никакъв деца. Винаги има някой. 96 да били за... Има си нормативна база. Каква температура трябва да има? Да, ама били против да не се разболеят децата, да не... Колеги, други въпроси към предложението? Да разбирам, че няма. Тези хонорари, които са за обществените поръчки, всичко ли обхващат или определено? Видях, че има 45 хиляди нещо такова за адвокатски за обществени поръчки. Консултации за обществени поръчки. Госпожа Дъргоева, заповядайте. Да отговорите на въпроса на господин Киров. Да, планираните средства относно увеличение издръжката на общинска администрация, това са два параграфа, външни услуги, именно възможни правни консултации. Другия момент е заплащане на увеличение на планираните средства за държавни такси за подадена въззивна жалба. 10 000 са за увеличение на въззивната жалба за заплащане на нейния размер, а останалите 70 000 са правни услуги. Като тези 70 000 обхващат два момента. Единият момент е 25 000 за жалбата. За жалбата, за същата, по която плащаме такса. За прословутото им. Да. А останалите 45 000 са по друг договор за абонаментно обслужване във връзка с предоставяне на правни услуги. По реда на Закона за обществените поръчки, правилата за неговото прилагане. Други въпроси? Не съм ползвал такива неща, ето от 45 хиляди. Иначе ние имаме даже сме съдени от тямовци. Аз съм готов да обсъдим делото и мога да помоля даже да докарате договор, да докарате постановлението. Няма как в договора да имаш упоменато изрично клауза, че договора не подлежи на промяна, стойността на договора. Двете страни доброволно да са го подписали. В същия момент постановлението, което беше излезено с една година по-късно след началото на строителството, там твърдя, че няма императивна норма, която да задължава. Пише, че двете страни може при съгласие да подпишат споразумение. Това съм твърдо убеден. Да, може пише, да. Нали, че е сигурно. Да. Аз съм го чел много пъти. Вие си го подписали. Естествено. И то просто няма как който и да е кмет да плати ни стотици хиляди левове. 50% от поръчката. Просто е така на добра воля. Нали, аз съм бил категоричен в тази посока. Сега не мога да коментирам тук. На господин Гендов съм казал, че и аз бях и аз щях да жаля. Защото така е редно. Не мисля, че това е справедливо, но все пак. Но пък и не мисля, че аз съм допуснал грешка. Някой да е, не знам, някой да е чул, да е видел някой. Въпросът е, че той съди общината и ние няма как да дадем пари. Има решение на първа инстанция. Сега, кое е делото и решението? Че ги варя. Фирма Инса, че почтен. ще ви го предоставят просто. Да. Благодаря. Заповядайте, господин Заборов. Точно в този ред на мисли аз предложих на комисията, ако да се изчистят всички тия проблеми и съмнения, да се направи, да се пусне сигнал до прокуратура, да разследва договора, как е, що е направен, за да избегнем всички
изпълнение, кой, какво, що, как, да сме си наясно, цената да се е чиста монета, да се жалим, там вече независимия съд да си реши, но ако всичко е така, както казахте вие, няма причина Ямболския съд да отсъди в посока, да даде шанс и възможност да не притискат за плащане на някакви суми. Дай Боже, втора инстанция да отсъди в наша полза, но вече... Сега разбирам на къде клоните, само ще ви направим пояснение. Всяко дело, когато се гледа или всеки одит, когато се извършва от съответните органи, при съмнение за извършени злоупотреби от определено лице, даже мога да ви кажа, че примерно когато се прави обстоятелствена проверка и примерно има съмнение за фалшив подпис, съдията гледа това дело, след като стигне до такова заключение, той уведомява прокуратурата. Тъй, че ако съдята, която е гледала делото, е стигнала до извода, че кмета на общината тогава с действията си е нарушил някой от законите, ще да ги уведоми тогава. Още да се вържим гащите и ние. Сега съдията, щом взима при такива факти и обстоятелства, такова решение пускат на общината. Колеги, ясно да не изземваме функциите на съда и на прокуратурата. Подлагам на процедура на гласуване. Гласуването по точката е поименно. Госпожа Генчева. Гласуваме 2.1 римско. Госпожа Генчева. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасчев. Господин Загоров. Господин Виоларов. Господин Генчев. Господин Кръстев. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Господин Киров. Госпожа Делчева. Господин Овчаров. Госпожа Маджарова. Госпожа Дилгерова отсъства. Господин Костунов за. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. За. 13 кворум. 1 въздържал се и 12 за, приема се. Колеги, преминаваме към гласуване на точка 2 римско. Госпожа Генчева. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасчев. Господин Загоров. Господин Виоларов. Господин Гинчев. Господин Кръстев. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Господин Киров. Въздържам се. Госпожа Делчева. Господин Овчаров. Госпожа Маджарова. Госпожа Дилгерова отсъства. Господин Костунов за. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към гласуване на точка 2 римско. Госпожа Генчева. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасчев. Господин Загоров. Господин Виоларов. Господин Гинчев. Господин Кръстев. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Господин Киров. Госпожа Делчева. Господин Овчаров. Госпожа Маджарова. Госпожа Дилгерова отсъства. Господин Костунов за. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. Благодаря ви. 13 форум, 12 за, 1 въздържал се, приема. Преминаваме към следващата точка. 2.4 римско. Госпожа Генчева. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасчев. Господин Загоров. Господин Виоларов. Господин Гинчев. Господин Кръстев. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Господин Киров. Госпожа Делчева. Господин Овчаров. Госпожа Маджарова. Госпожа Дилгерова отсъства. Костунов за. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. Благодаря ви, колеги. Форум 13, 1 въздържал се. Форум 13, 1 въздържал се, 12 за, приема се. Преминаваме към точка 2 римско.
2. Пето Римско. Госпожа Генчева. Да. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасчев. Да. Господин Загоров. Да. Господин Биолагов. Да. Господин Гинчев. Да. Господин Кръстев. Да. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Да. Господин Киров. Въздържам се. Госпожа Делчева. Да. Господин Овчаров. Да. Госпожа Маджарова. Да. Госпожа Белгерова отсъства. Да. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. За. Благодаря ви, колеги. 13 форум, 12 за, 1 въздържал се, приема се. И преминаваме към следващата точка 2. 6 Римско. Госпожа Генчева. Да. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасчев. Да. Господин Загоров. Да. Господин Биолагов. Да. Господин Гинчев. Да. Господин Кръстев. За. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Да. Господин Киров. Да. Госпожа Делчева. Да. Господин Овчаров. Да. Госпожа Маджарова. Да. Госпожа Белгерова отсъства. Господин Костунов за. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. За. Благодаря ви, колеги. 13 форум, 13 за. Приема се. Колеги, преминаваме към следващата точка 3 от дневния ред. Относно приемане на правилник за изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на Общински съвет Елхово, неговите комисии и взаимодействието му с Общинска администрация. Носител съм аз. Колеги, представяме предложение относно приемане на правилник за изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на Общински съвет Елхово, неговите комисии и взаимодействието му с Общинска администрация. Проектът на правилник за изменение и допълнение на правилника за организацията и дейността на Общински съвет Елхово, неговите комисии и взаимодействието му с Общинска администрация е публикуван на 17.06.2024 година на интернет страницата на Община Елхово в секция Общински съвет под меню проекти и нормативни актове към датата на внасяне на настоящото предложение от Общински съвет Елхово. Срокът за мнение и становище изтекал. В тази връзка след 17.06.2024 година в Общински съвет Елхово ще бъде предоставена справка по член 26 алинея 5 от Закона за нормативните актове за постъпили предложения по проекта. На следващото място предлагам на вашето внимание мотивите към проекта на правилник за изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на Общински съвет Елхово и неговите комисии и взаимодействието с Общинска администрация. Колеги, на комисиите беше зададен въпроса относно финансовите средства. За прилагането на правилника не са необходими допълнителни финансови средства от бюджета на Община Елхово и ще ви зачита решенията, които предлагам да вземем. На основание член 21 алинея 3 от Закона за местното управление и местната администрация при спазване на изискванията на член 26 и член 28 от Закона за нормативните актове, Общински съвет Елхово приема правилник за изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на Общински съвет Елхово и неговите комисии и взаимодействието му с Общинска администрация, както следва. Създава се нов член 18а със следния текст. В Общински съвет се създава и поддържа публичен електронен регистър на питанията по член 18.4 и отговорите към тях. Питанията и отговорите към тях се публикуват на интернет страницата на общината в отворен формат, позволяващ директно извличане на текстова информация или в машиночетим отворен формат. Второ, създава се нов член 38а със следния текст. Дневният ред за всяко предстоящо заседание на комисиите и материалите за него се публикуват на интернет страницата на общината в отворен формат, позволяващ директно извличане на текстова информация или в машинно четим отворен формат. 3. В член 40 се създава алинея 7 със следното съдържание. Заседанията на комисиите се излъчват в реално време в интернет, чрез интернет страницата на общината,
като записите от заседанията се съхраняват на интернет страницата на общината. Четвърто, в член 41 се правят следните изменения и допълнения. Досегашният текст става алинея 1 и се създава алинея 2, което гласи: съвместните заседания на комисиите се излъчват в реално време в интернет, чрез интернет страницата на общината, като записите от заседанията се съхраняват на интернет страницата на общината. Пето, в член 43 алинея 1 се създава изречение 2. Протоколът от всяко заседание на постоянна комисия се публикува на интернет страницата на общината в отворен формат, позволяващ директно извличане на текстова информация или в машинно четим отворен формат. Шесто, в член 45 се създава алинея 8 със следното съдържание. Дневният ред за всяко предстоящо заседание на Общинския съвет и материалите за него се публикуват на интернет страницата на общината в отворен формат, позволяващ директно извличане на текстова информация или в машинно четим отворен формат. Седмо, член 49 алинея 1 се изменя така. Откритите заседания на Общинския съвет се излъчват в реално време в интернет, чрез интернет страницата на община Елхово, както и записите от заседанията се съхраняват на интернет страницата на общината. Член 69 алинея 1, изречение 2, след думите от председателя се добавя и се публикува на интернет страницата на общината в отворен формат, позволяващ директно извличане на текстова информация или в машинно четим формат. Девето, настоящия правилник се издава на основание член 21 алинея 3 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 79 от АПК и е приет от Общински съвет Елхово с решение допълване решение, в което ще влезе в сила. Десето, настоящия правилник влиза в сила от деня на обнародването му в местно печатно издание. Второ римско, на основание член 34 точка 3 и член 35 от Закона за нормативните актове задължава председателя на Общински съвет да удостовери съдържанието на правилника. И трето римско, на основание член 37 алинея 3 и член 39 алинея 1 точка 4 и алинея 2 от Закона за нормативните актове задължава председателя на Общински съвет Елхово да обнародва правилника във вестник Елховска дума и да изпрати заверен препис от приетия правилник за публикуване на сайта на община Елхово след влизане на решението в сила. Колеги, предложението е разгледано в една от комисиите, ред и законност. Давам думата на господин Атанасов за становище на комисията. Да, свое редовно заседание Комисията за закон и ред пред форум 3 присъстващи с 3 гласа за подкрепа предложение. Благодаря ви, господин Атанасов. Колеги, имате думата за мнение и въпроси. Заповядайте, господин Заворов. Аз имам едно предложение, господин председател. Да. Направя анализ по въпроса. Предлагам в член 22 алинея 1 за участие в заседание от 15% да стане на 20% и за заседание всяка постоянна комисия от 10% да стане на 15%. Колеги, други? Предложения, мнения, въпроси? Да разбирам, че няма. Първо да гласуваме предложението на господин Загоров. И ще го помоля господин Загоров да повторите, да стане ясно. Член 22, алинея 1. За участие в заседание на Общински съвет и неговите комисии, общински съветници получават възнаграждение в размер както следва. Участие в заседание на Общински съвет в размер от 15 става 20 и за участие в заседание на постоянна комисия в размер 10 става 15. Благодаря. Колеги, подлагам на гласуване предложението на господин Загоров. Който е за, моля да гласува. Девет за. Въздържали се? Против? Против 1. Въздържали се?
въздържали се 3, приема се. Може ли при гласуване? Може. Моля? Гласува Тончев. Госпожо, ако обичате сега. Моля? Имам право. Има право, да. Подлагам на прегласуване предложението на господин Загоров. Който е за предложението на господин Загоров, моля да гласува. 8 за. Против. Против 1. Въздържали се 4. Обяснение на вот. Имам право. Приема се. Заповядайте, господин Киров. Обяснение на вот, който не можаха да разберат. Обяснение на вот имам. Достатъчно хора се назначаха в администрацията, плюс трите заместни кмет. Не е редно администрацията извършва по-голямата дейност. Общинския съвет не е необходимо да му се отличава такова. Ще ги ставим в моята заплата. Няма проблем. Вижда нищо лично, това е факт. Колеги, ако обичате да не разводняваме. Нищо барете от моята, до протокола, никакво съди, колкото искат, да се ставят в моята заплата. Колеги, преминаваме, подлагам на гласуване точка 3 предложението за приемане на правилник за изменение и допълнение на правилника за организация и дейността на Общински съвет Елхово, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация. Който е за така направените промени, предложени промени, моля да гласува. 9 за. Против. Против. Да. Промените са в правилника. Промените са в правилника. Които да. Тя гласуваме точката. Предложението на господин Загоров, вие ни казвате, приема ли се или се приема? Казва, че се приема. Господин председателя казва, че направените промени, а това е една от... Ми давам кворума и 13. На решение на съдебно обикновение се приемат с 9 гласа. От 17 до половината трябва да се плюс едно. От присъстващите. Съвета. Общия брат на съветите, моля са. Каква не е така? Те определят 4 прима и на 4 ще приемат решение. Ако вие сте прави областна администрация, ще върне решение. Дали справя, но те ще го прочетем. От общия. От общия брой 50 плюс 1. Не се приема Не се приема предложението на господин Загоров. Така, аз бях точен и като казах, приемане на правилника за изменение и допълнение на правилника за организация на дейността. Предложението, което аз ви зачетах, гласувах. С неприетото, да. Който е за, моля да гласува. 13 присъщащ, 12 за. Който е против, моля да гласува. Въздържали се? Въздържали се 1. Само той. Въздържали се 2. Приема се. Колеги, преминаваме към точка 4.
относно дейността на Общинската администрация по изпълнение решенията на Общински съвет Елхово за периода ноември 2023-2024 и юни 2024 година. Благодаря. Уважаеми дами и господа общински съветници, за периода ноември 23 и юни 24 година Общински съвет Елхово е провел 11 заседания. От кмета на общината са внесени 87 предложения. На 15 предложения вносител е господин Костунов, председател на Общински съвет. На едно предложение госпожа Кафеджиева, заместник кмет на общината. Едно предложение от госпожа Кичукова, заместник кмет на общината. На 6 предложения от госпожа Дългерова. Броят на приетите решения е 115. Изпълнението на 89 от тях изисква конкретни действия от страна на общинска администрация. По-надолу са описани 11 протокола от проведените заседания, в които са описани съответно предложенията и предприетите действия от общинска администрация. Благодаря, господин председател. Благодаря, господин. Благодаря, господин Генов. Точката е разгледана в Комисията по ред и законност. Давам думата на господин Атанасчев за становище. Благодаря, господин председател. Колеги, на свое редовно заседание комисията с 3 гласа за подкрепя така направения отчет. Благодаря ви, господин Атанасчев. Атанасчев, давам думата за въпроси на колегите. Знаете, че точката не подлежи на гласуване. Давам думата за въпроси и мнения. Да разбирам, че няма. Продължаваме напред, колеги. Преминаваме към точка 5 от дневния ред, а именно дейността на Общински съвет Елхово и неговите комисии за периода ноември 2023 – юни 2024. Уважаеми дами и господа общински съветници, съгласно член 27 алинея 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, днес отчитаме периода от края на 2023 година и първото 6 месече на 2024 година, което представлява първи за нас отчетен период, по време на което сме провели 11 заседания. Съгласно изискванията на член 22 алинея 1 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, всички решения на Общински съвет са изпратени в 7-дневен срок от приемането им на областен управител, кмета на общината и на районна прокуратура. Присъствието на Общински съвет и заседание е редовно. Всички те са подали изискуемите от закона декларации за конфликт на интереси. Заседанията на Общински съвет се предават пряко на сайта на общината, което позволява на гражданите да се информират за работа на представителите си в органа на местно самоуправление в общината. Предложенията, както и приетите решения, се разгласяват на населението на община Елхово, като се публикуват на официалната страница на общината в 7-дневен срок от приемането им и всеки, който ползва интернет и има желание, може да се запознае с тях. Колеги, имат материалите, които са в които е изготвен отчета. Ако имате въпроси, на разположение съм, имате думата. Да разбирам, че няма. Продължаваме напред. Ако ми позволите, ще зачита от тази семья. Решението на Общинския съвет се взима цяло гласуване с мнозинство повече от половината на присъстващите съветници. Повече думи не. Има определени закони, не се казва да им семя, определени члени, които изискват да се честите тук. Не да се честите, да създавате Общинския съвет и нарушавате работа на обществото. Достайте самолет. Го пиш, какво да видиш. Така че, господин председател, не знам как ще го решим. Законът бъдеше под законното нормативни актове, трябва да го следват. Дори правилника да не е много ясен, законът е... Правилника пише решението на Общински съвет се взимат явно гласуване с мнозинство повече от половината от присъстващите съветници. Това е... Ще го оставя за точка 27, член 27. Има правилника и закон. Да.
правилника. Закона не може да се Така, преминаваме, колеги, към следващата точка 6. Ако правим предната точка, не може да остане. Ще оставя празник. Вие друга точка сега. Да, разбрах се, колеги, придуши. Мисля, че господин председател трябва да подложи това, което прочетваме и като точката да се развира отново в точка, преди точка разни, не в разни. Добре. Преди точка разни, това е вече трябва да се гласува в Общинския съвет, според мен, защото става промяна на дневния ред. Разбрах. По същата логика, както казахте, това област някой грешно ще говорим, те ще говорят. Какъв е проблем? Ама вие изобщо не можете. Ма същата логика, Защото аз ви казах, че не е така, вие спорите с мен и убедихте Общинския съвет, включително и председателя, който трябва да знае закона е правилно. Аз не съм спорил с никой. Аз ви казвам, че си спорите, но да разберете повече. Ма форма да я гледаме, нали сме гласували. Гласуваме просто, те не я признават. Продължаваме към точка 6. Предложение относно утвърждаване на самостоятелни паралелки под минималния брой ученици по наредба за финансирането на институциите в системата на предучилищното и училищно образование за учебната 2024-2025 година. Имате думата, господин. Благодаря, господин председател. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, съгласно Закона за предучилищно и училищно образование и наредба за финансиране на институциите в системата на предучилищно и училищно образование, се допуска по изключение финансиращия орган да разреши съществуването на паралелки в неспециализирани общински училища с ученици под минималния брой, определен в приложение номер 7 към член 53 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилищно и училищно образование, което за паралелки първи, четвърти клас е 16 ученика, а за паралелки трети 12 клас е 18 ученици. Утвърждаване на функционирането на маломерни паралелки в общинските неспециализирани училища е допустимо, когато броят на учениците и паралелките от първи до 12 клас е не по-малко от 10. В общинска администрация Елхово постъпиха докладни записки относно разрешаване на формиране на паралелки по член 68 алинея 1 точка 2 алинея 2 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилищно и училищно образование от директорите на основно училище Паисий Хилендарски и основно училище Кирил и Методий, град Илиево. Както следва, Паисий по-надолу са описани 7 клас 19 ученика, 7 Б клас 19 ученици, 7 Б 16. По-надолу са описани от основно училище Кирил и Методий 3 А клас 13 ученика, 3 Б 13 ученици. Отвече са добавени към докладната две докладни от двете директорски Снежана Добрева и госпожа Кисикова, така че имате предложение да гледате. Благодаря, господин председател. Благодаря на аз ви благодаря, господин Гендов. Давам думата на господин Атанасов на Комисията по ред и законност за становище. На заместник председател, господин Атанасов. Благодаря, господин. На социална политика. На свое редовно заседание при кворум от 3 човека, комисията с 3 гласа за, подкрепя така направеното предложение. Благодаря, колеги. Имате думата за мнения, въпроси? Да разбирам, че няма. Гласуването е поименно. Госпожа Генчева. Да. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасов. Да. Господин Загоров. Да. Господин Белоларов. Господин Гинчев. Да. Господин Кръстев. Да. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Да. Господин Киров. Да. Госпожа Делчева. Да. Господин Овчаров. Да. Госпожа Мажарова. Да. Госпожа Долгерова отсъства. Господин Костунов за. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. За. Колеги, преминаваме към точка 7.
предложение на господин Гетов относно одобряване на споразумение за партньорство между общините Елхово и Болярово във връзка с съвместно кандидатстване на двете общини в партньорство с общо проектно предложение. Заповядайте, господин Гетов. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, с решение на Общински съвет Елхово, който даде своето съгласие в партньорство с община Болярово да кандидатстваме в общо проектно предложение, проектиране и изграждане на територията на община Елхово на компостираща инсталация за разделно събиране зелени или биоразградими отпадъци, генерирани от община Елхово и община Болярово, включително осигуряване на необходимото оборудване и на съоръженията и техника за разделно събиране на зеления и биоразградим отпадък. По процедурата чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, мерки за изграждане, разширяване или надграждане на общински регионални системи за разделно събиране и рециклиране биоразградими отпадъци по приоритет отпадъци и програма околна среда 2021-2027 година. В изпълнение на горепосочените решения на основание на изискването на кандидатстване по процедурата, предоставям по-надолу описано на вашето внимание проекта за партньорство и споразумение. Ние веднъж го коментирахме. 80% е външно финансиране, 20% е самофинансирането от двете общини Елхово и Болярово, като водеща е община Елхово. Благодаря, господин председател. Благодаря. Предложението е разгледано, колеги, в 3 комисии. Давам думата на господин Овчаров за становище на комисията по общински бюджет. На свое заседание комисията разгледа докладната и с 4 гласа за подкрепа така направеното докладна. Благодаря, господин Овчаров. Давам думата на господин Загоров за становище на комисията по общинска собственост. Това редовно заседание комисията разгледа докладната с 5 гласа за подкрепа така направеното предложение. Благодаря ви. Давам думата на председателя на комисията по ред и закон, господин Атанасов, за становище. Господин председател, господин градоначалник, колеги, на свое редовно заседание комисията с 3 гласа за подкрепа така направеното предложение. Благодаря ви. Колеги, имате думата за мнение, въпроси. Разбирам, че няма. Обявявам процедура на гласуване. Който е за, колеги, моля да гласува. 13 за. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Приема се. Колеги, преминаваме към следващата точка. 8 от дневния ред. Предложение относно безвъзмездно предоставяне на част от недвижим имот, частна общинска собственост, намира се в град Елхово, на улица Търговска, номер 63, на политическа партия Възраждане. Господин Гендов, имате думата. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, в община Елхово е постъпило предложение от политическа партия Възраждане чрез Филип Пандан Филипов, съгласно пълномощно от 30.05.24 година във връзка с член 31 от закона за политически партии и заявено желание да бъде предоставено за безвъзмездно ползване като офис, подходящо помещение в град Елхово за упражняване на политическа дейност на политическа партия Възраждане. Към предложението са предложени съответните документи, удостоверения и извършиха се предварителни проучвания и огледи, при които се установи, че община Елхово разполага със свободно помещение, стая с застроена площ 18,5 квадратни метра, находяща се на третия етаж на административна сграда на улица Търговска 63. Това е над земеделието. Моля да вземете отношение по въпроса. Благодаря, господин председател. Благодаря на вас, уважаеми всички съветници. Благодаря, господин Гендов. Това предложение е разгледано в комисията по общинска собственост. Давам думата на господин Загоров за становище. Това редовно заседание комисията разгледа докладната с 5 гласа за подкрепа така направеното предложение. Благодаря ви. Колеги, гласуването по точката е поименно. Подлагам на гласуване. Госпожа Генчева. Да. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасов. Да. Господин Загоров. Да. Господин Биолагов. Да. Господин Гинчев. Да. Господин Кръстев. Да. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Да. Господин Киров. Да. Госпожа Делчева. Да. Господин Овчаров. Да. Госпожа Маджарова. Да. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Костенов. Да. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. Да. Благодаря, колеги. 13 общински съветника кворум, 13 за. Приема се. Колеги,
9. Определяне на пазарни цени за продажба на недвижими имоти, частна общинска собственост. Заповядайте, господин Генов. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, в изпълнение на решение за продажба на недвижими имоти частна общинска собственост на Общински съвет Елхово, град Ямбол, е предоставено от управителя и инженер Марияна Серафилова възложено изработване на пазарна оценка за продажба на следните недвижими имоти частна общинска собственост. Дворно място, цялото с 100 330 квадратни метра, който е по строителния и регулационен план в село Кирилово и одобрен с съответната заповед, която е описана по-долу. Поземлен имот с номер 27382 по кадастралната карта на кадастралните регистри в град Елхово, на находящия в град Елхово, улица Лозен град, площ 311 квадратни метра, трайно предназначена на територия, урбанизиран начин на трайно ползване. Ниско застрояване. Третото е дворно място с 100 650 квадратни метра, находящи се в село Малък Манастир. Изхождайки от горе изложеното, предлагам Общинския съвет да вземе решение за реализиране на продажбите. Благодаря, господин председател. Благодаря. И аз това предложение е разгледано в Комисията по общинска собственост. Давам думата на председателя господин Загоров за становище. На свое редовно заседание комисията разгледа докладната и 5 гласа за подкрепя така направеното предложение. Благодаря ви, господин Загоров. Колеги, имат ли думата за въпроси, разисквания по точката? Няма. Обявявам процедура на гласуване. Колеги, гласуването е поименно. Гласуваме точка 9 и 1.1. Госпожа Генчева. Госпожа Георгиева. Отсъства господин Атанасов. Господин Загоров. Господин Виоларов. Господин Гинчев. Господин Кръстев. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Господин Киров. Госпожа Делчева. Господин Овчаров. Госпожа Маджарова. Госпожа Дългирова отсъства. За. Иванов отсъства. Господин Георгиев. Благодаря, колеги. 13 форум, 13 общински съветника за. Приема се. Преминаваме към гласуване на 9.1.2, който е за, извинявам се, госпожа Генчева. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасов. Господин Загоров. Господин Виоларов. Господин Гинчев. Господин Кръстев. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Господин Киров. Госпожа Делчева. Господин Овчаров. Госпожа Маджарова. Госпожа Дългирова отсъства. Господин Костунов за. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. Благодаря ви. 13 за. Против, въздържали се няма. Приема се. Точка 9, 1.3. Госпожа Генчева. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасов. Господин Загоров. Господин Виоларов. Господин Гинчев. Господин Кръстев. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Господин Киров. Госпожа Делчева. Госпожа Маджарова. Господин Овчаров, извинявам се. Госпожа Маджарова. Госпожа Дългирова отсъства. Костунов за. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. Преминаваме към гласуването. Предлагам, колеги, да гласуваме точка 2 и точка 3 анблок. Който е за, моля да гласува. 13 общински съветники форум, 13 за, въздържали се няма, против няма, приема се. Преминаваме към следващата точка 10. Относно предложение на отдаване под наем на пасища, мери и ливади, публична общинска собственост за срок от една календарна година. Давам думата на господин Гендов, кмет на общината.
Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, с решение номер 45 на Общински съвет Елхово по протокол 5 от 19.24 във връзка с член 37 на Закона за собствеността и ползването на земеделски земи, община Елхово е в процедура по сключване на договори за наем за отдаване под наем на пасища, мери и ливади от Общински поземлен фонд до срок от 5 стопански години по съответния ред, без търг и конкурс, за собственици или ползватели на животни обекти с пасища с стопански животни, регистрирани в интегрираната информационна система. Съобразно броя и вида на регистрираните животни, по цена определена по пазарен механизъм. Пасищата, мерите и ливадите от Общинския поземлен фонд са предоставени под наем на лица, които нямат данъчни задължения, както и задължения към Държавен фонд земеделие. На основание член 37 алинея 13 от Закона за собствеността и ползването на земеделската земя и в сила от 12.04.04.24 година оставането свободни пасища, мери и ливади в Общинския и Държавния поземлен фонд се отдават под наем чрез търг, в който се допускат да участват само собственици или ползватели на животновъдни обекти с пасища, с стопански животни, които са регистрирани. Във връзка с горе изложеното, отдадено предоставяне списък на пасищата и ливадите, които се предоставят, може да вземете съответното решение. Благодаря, господин председател. Благодаря. И аз ви благодаря. Давам думата на господин Загоров за становище на комисията по общинска собственост. На свое редовно заседание комисията разгледа докладната, след гласа за, подкрепя предложението. Благодаря ви, господин Загоров. Колеги, имате думата за мнение и въпроси? Няма. Подлагам на гласуване. Гласуването е поименно. Госпожа Генчева. Госпожа Георгиева. Господин Атанасчев. Да. Господин Загоров. Да. Господин Беловаров. Да. Господин Гинчев. Да. Господин Кръстев. Да. Госпожа Петрова. Също господин Тончев. Да. Господин Киров. Да. Госпожа Делчева. Да. Господин Овчаров. Да. Госпожа Маджарова. Да. Госпожа Георгиева отсъства. Пусканов. Да. Иванов отсъства. Господин Георгиев. За. Благодаря, колеги. Форум 13 за. Приема се. Колеги, преминаваме към следващата точка 10. Предложение относно отпускане на еднократна социална помощ и на граждане на община Елхово. Вносител господин Даниел Атанасчев, заместник председател на постоянната комисия. 11 точка, да. Даниел Атанасчев, заместник председател на постоянната комисия по социална политика и обществени дейности. Заповядайте, господин Атанасчев. Господин председател, господин кмет и колеги, на свое редовно заседание комисията разгледа 5 молби за еднократна помощ. Одобри 2 на стойност по 300 лева с 3 гласа за с форума на човек. Благодаря ви, господин. Имена и заболявания няма да споменавам. Да. Благодаря ви, господин Атанасчев. Колеги, имате думата за мнение и въпроси. Няма. Подлагам точката на гласуване. Гласуването е поименно. Госпожа Генчева. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Атанасчев. Да. Господин Загоров. Да. Господин Беловаров. Да. Господин Гинчев. Да. Господин Кръстев. Да. Госпожа Петрова отсъства. Господин Тончев. Да. Господин Киров. Да. Госпожа Делчева. Да. Господин Овчаров. Госпожа Маджарова. Да. Госпожа Георгиева отсъства. Господин Киров. Да. Господин Иванов отсъства. Господин Георгиев. Да. Благодаря, колеги. От 13 общински съветници. Форум 13 за, против въздържали се няма. Приема се. Колеги, преминаваме към следващата точка. Разни, имате думата в точка разни. Няма ли да прегледаме точката, която? Предложението беше да я разгледаме в разни. Преразглеждане на точка. Добре, предлагам. Ги прегласуване. Прегласуване.
съгласеното ще изтъща. Да. Областна управа. Решение, като убеди, че не се приема. Моето предложение, което направих, беше преди точка А да разделям точките на тази предложение. Това, което да сме градили. Добре. Мога ли? Да. Само нещо съм да. И аз погледнах в земецината, какво пише. Значи в определено положение се изисква да са гласували повече от половината общински съветници от общия брой. Определени точки. Така е. Да. Които прегласуваме, вземаме решението, областни ще кажат къде, според мен се правят. Ами, тук... Ние четвърта на същия член. Там, където пише решенията на Общинския съвет по точка 21, алинея 1, точка 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 18, 20 и член 21а, алинея 3, вземат с мнозинство повече от половината от общия член на съвети. Хипотезите изброени договори, Това е когато е необходимо решение от 5 трети. Не от 5. Повече от половината от общия брой. Тук говорим за правилник. Колеги, Хипотезата за заплатите и за възнагражденията на общинските си, ние се спираме в една от тези точки. Ама то, аз, колеги, ако обичате да запазим тишина. Аз не виждам... Основанието какво е, господин, основанието на точката решение? Член 21, алинея 3. Това е описано в член 27, алинея 4. Пише, че всички решения на Общинския съвет по член 21, алинея 1, точка 1, 2 и 3 се вземат с повече от половина. Сега, колеги, гласували сме по точката, оставаме на органите да си вземат решения. Защото гласуването си също. Решението крайно, което добавите, може да е различно. По време на гласуването, ви казахте, че предложението на господин Загоров не се приема и след това гласуването върху цялата точка е съвсем друго. Така е, разбира. Върху цялата точка гласуването е съвсем друго. Аз първо, когато подложих на гласуване, той за това и госпожа Делчева се подведи. Аз прочетах първо предложението, което е от мен пред Общинския съвет като вносител. Да. И подложих на гласуване пред моето предложение. Но, господин председател, при това гласуване, което тогава гласуваме, съгласно това, което ви прочетах, трябваше да обявите, че точката се приема, а не, че не се приема. Ето там е грешката. Не е в хората, кой как гласува. Сега, що му обвинявате, господин Овчаров, аз ще върна записа. Какво казах веднага след гласуването, дори реагира господин Киров. Господин Киров, така ли беше? Значи, като стоим на тия маси, искаме да се слушаме. Да. Аз го казах, приемате, реагира господин Киров. Да. И след това какво казвате, че не се приема? Ами много ясно. Както да не спори. Предложението на Общински съветник трябва да погледнем в правилника предложението на Общински съветник как ще приема. Дали е Има хипотези, които... Как приехме предложението на господин Киров за прегласуване? Не е органа, който ще каже дали това е така или не е така. Имате орган, който ще реши, колеги. Да, ние го дали му гласуваме. Не е така, че тя не си прав, извинявам се, нали. Трябва да гласуваме, когато се приеме това предложение, се гласува по различен начин. Когато не се приеме предложение, точка се гласува по съвсем друг начин. Разбираш? Защото има хора, които против това нещо и гласуват против цялата докладна. Когато не се приема, стават за и приемат докладна. Там вече гласуването. Добре. За мен точката трябва да мине прегласуване, за всеки да се гласува и каквото Сабя покаже в областния. Да. Добре, разбирам. Как да стане това? Преди точка разум.
Това вие го правите като предложение. Ние като предложение. Аз още от деня го Това имаше, като мина точката, всички се съгласихте да го направим преди точка разни. Прави като предложение. И тогава гласувахме. Да. Мисля, че на следващото бял ще... Добре, колеги, Нека да гласуваме, дали сте Подлагам. съгласни точката да бъде прегласувана. подлагам на гласуване. Който е съгласен точката да бъде гласувана преди точка разни, прегласувана преди точка разни, моля да гласува. 10-11 за. Против? 1. Въздържали се? 1. Приема се. Обяснение на вот. Заповядайте, господин Кюров. В правилника и в закона е изрично упоменато, кога може да се прегласува определена точка. Ние сме приключили, минали сме по дневния ред. Вие в момента нарушавате и закона, и правилника. И рискувате да не отхвърлят цялата точка. След това това, че е разгледано. После има процедура. Има дневен ред и ние го отгледали председателя, нямаше да изпадаме в такава ситуация. Но вие подгледахте, че съм подел, има се... има се. Последващ контрол. Ако не са правилни нещата, нека да гласуваме, нека да гласуваме. На какво основание гласувате в момента, не мога да разбера. Ма какво гласувате в момента? Имате дневен ред, точката е минала. Какво гласувате? Променяте дневния ред ли? Това, че вие манипулирате общинския съвет, ето това искам да... Овчаров, не съм манипулирал никакъв общински съвет. Точно това аз го прочетах и пак мога да ви прочета, господин Киров. Да се прегласува преди точка разни. Дори това беше предложението на Митинг по точка разни заложения. Огласувахме тогава. При гласуванията могат да стават преди да приключи разглеждането на точката. След като е приключило разглеждането на точката, като сме при гласуването. След като гласуването показва резултат друг, че предложението е прието. С броя гласове, които тук предложението е прието. Вие какво гласувате? За това предложение, което е прието? Сега да не точно това гласуване. Значи, ако те бъдат да обърни. Така не се приема. Гласували са да. Тоест, повече от половината присъстващ. Тоест, това има основание да го върни, поради това, че неправилно е решението, че ние приемаме. Колеги, много време отделихме да ви кажа за казуси, които не са чак толкова важни. Предлагам, ако се изчерпали мнението и въпросите си по точка разни, прекратявам заседанието.